Така, продължаваме по-нататък. Казах преди малко някои неща, съществени по моя преценка, за това какво представлява личността в нейното чисто понятие, в нейната идея. Идеята е онова, идеята на личността е, че личността е онова, чрез което ние разкриваме навън своята душевност. Показваме онова от душевността си, което смятаме за достойно да бъде показано пред другите, или пък тези други могат да бъдат всякакви, има по-близки, най-близки, най-отдалечени и така нататък. Някой от тези други не заслужават да покажеш много неща от себе си. Една част скриваме, една част разкриваме. Личността в някакъв смисъл е маска. Социална маска. Личността, от друга страна, е и нещо индивидуално. Нещо личностно неповторимо, нещо конкретно, специфично, самобитно за този отделно взет индивид. Ние, слава Богу, не сме еднакви. Ние много можем да си приличаме, но няма как две личности да съвпадат изцяло. Дори, знаете, в душевно личностно отношение и най-близки хора много се различават, дори така наречените близнаци, еднояйчени и така нататък, като личности, като душевност и така нататък, често много, твърде много се различават. Защо е така? Това е интересно да се обясни. Всеки човек разполага с една конкретна, отделно взета душа, дадена му при раждането и така нататък, и той я развива по свой начин, самобитен, своеобразен начин. Затова личността е нещо строго индивидуално. Разбира се, има в личността неща, които ние казах, ги изнасяме на преден план, желаем да бъдат възприети по този или по някой друг начин. Ето сега забравих да си пусна хронометъра. Ще започна май да не спазвам това правило точно до 10 минути да са клипчетата, защото след това пък прочетох на едно място, че могли да бъдат максимум до 20. Това за мен е много хубаво, разбира се. 20 е по-поносимо, особено за философ, който обича нещата да ги разнищва по-цялостно и по-задълбочено. Не може човек, нали, да галопира, да препуска. Тук се изисква и съответната настройка. Виждате, так му се настрои и аз в това число, пък и вие. Изведнъж трябва да прекъсна и всичко отива по дяволите. Така че този, който е измислил това ограничение, 10 или пък дори 20 минути беседа, вижда ми се, не до край осмислено. Разбира се, те са си имали някаква идея, някакъв свой смисъл. Така, човек решава какво от своята скрита вътрешна душевност да изнесе на преден план, да му придаде един така социално приемлив облик, с който другите вероятно трябва да се съобразяват. В този смисъл е това нещо, което той изнесе на преден план, е така да се каже социалното лице. Но това съвсем не означава, че личността по идея и по начало е социалното у човека, както на времето го определяха в така наречената марксова, ленинска, комунистическа философия, доколкото такава изобщо е съществувала и доколкото тя е заслужавала да носи това име. Така. Сега ето тук вижте в оня учебник, който ми служи за отправна база. Ето впрочем негово трето издание, той има 4 издания. Това трето издание, между нас казано, дано не правя така прекалено провокиращо изказване, но пък защо не бива, никъде не е казано, че ние философите трябва поначало да сме скучни хора и да бъдем педанти. Философите сме свободолюбиви духове, така да се каже. И ето, виждате, сега ми хрумва нещо. Това трето издание си има една интересна история, искам кратичко да ви я разкажа. Когато я замисляхме третото издание с издателя, първите две издания бяха така, да се каже, по-академични, но ние искахме да направим
тази психология близка до младите хора, особено в тази възраст, много решаваща, 15, 16, 17, 18 годишна възраст, така наречения среден курс или гимназиалния етап на образованието, гимназистите, юношите и прочее. И първо трябваше да я съкратим, значително я съкратихме тази психология, след това трябваше, и аз тогава, съзнавайки колко е необходимо да се разчупи онзи канон на така държавно регулирано образование, при което всичко се решава на едно така, как да кажа, чиновническо ниво, всичко трябва да бъде социално приемливо и прочее. И имаше един единствен учебник тогава по психология, това моят учебник беше първият различен, алтернативен учебник. И за да засилим този момент, тогава с издателя ни хрумна да направим нещо скандално, да се появи в медиите един скандал, нали? Това са 90-те години на миналия век. Знаете, в България тогава ние се приучавахме да вървим към демокрация и така нататък. Бяха хората доста така ентусиазирани от свободата. И ето и ние се увлякохме тогава и направихме следното, за да се получи един грандиозен скандал, който да даде повод да се говори за тази психология. Ние измислихме следното. На корицата отпред сме сложили, виждате, един портрет или една картина на доста така, както казват руснаците, обнажена женщина, т.е. разголена жена. Отзад решихме обаче да направим нещо още по-страшно. Нали, това, имайте предвид, че това е учебник, учебно помагало за ученици. Отзад сложихме, ето това, не знам доколко ще се види, това е чисто гол юноша, и то не е картина, произведение на изкуството, нещо художествено, нали, а просто една фотография, която ни попадна тогава. Сега, той е чисто гол и, нали, това е една безсрамна, вулгарна, грозна даже някои хора. Знаете ли, скандал стана. Стана, но не е този скандал, който ние очаквахме. Ние очаквахме по край тая глупава история. И това беше една провокация от наша страна да се заговори за помагалото и по този начин много хора да научат и да поискат да го прочитат, пък макар и само за да видят кориците му. Между другото, книжарките, аз съм обикалял така с книжарниците тогава и съм питал как върви разпространението. Коя психология? Да. О, тази ли, дето има един... Моная с безсрамната корица, един гол младеж отзад. Всички я запомниха с това. Сега, доколко са разлиствали вътре, нали, и са чели, защото истински важното, както е известно, не е на кориците, а е вътре. Между другото, корицата, ето свързвам го с нашата тема за личността, както една корица, нали, на книга, не може по корицата човек да съди за съдържанието вътре. А истински същественото е това, което е вътре написано. Значи тук можем да си направим извод за отношението личност и душевност. Душевността, истински значимото, стойностното, важното е душевността, вътрешния свят на човека. Там е спотаено едно огромно богатство. А това, което той решава да изнесе напред, на преден план, като фасада, ето както и корицата, ние сме в случая нещо много, нали, скандално направили на корицата. Казах вече с каква идея. За да това така е, да се каже, заспало, догматично, консервативно, най-лошия смисъл, защото консерватизмност има един много добър смисъл. В най-лошия смисъл консервативно наше общество, консервативно, защото беше, така да се каже, обхванато от тия догми на фалшив, лицемерен морал, останал още от ерата на комунизма. Ли какво от това? Ето една снимка, момиче, момче, голи и така нататък. Не е толкова страшно, да ви кажа само това. Инспекторът по философия, аз работя и живея в Пловдив, един град с хилядолетна традиция, този инспектор по философия и неговия началник на инспектората ме извикаха веднъж, и като им беше попаднал този учебник, и те дълго време ми произнасяха едно така конско
да се, така да се каже, Евангелие, и ми казаха как е възможно зрял човек, солиден човек като тебе, ето написал психология, по този начин да развали, да опошли помагалото си, защото никой, казваше така и така държеше началника на инспектората, никой не смее да се докосне до такъв мръснишки учебник. А бил мръснишки този учебник, защото, виждате ли, съм бил поставил тази снимка на корицата. И където съм работил, нали, ставаха такива истории, нали, разни учителки, учениците обичат, нали, те се шегуват. Госпожо, какво ще кажете за нашия учебник по психология, и поднасят на учителката си, някоя учителка, за да видят, нали, да се наслаждават на шоуто. Поднасят я и тя, като вижда, нали, може да си представите, аз не съм актьор, за да ви го изиграя. Имало е случай, дето учителки са припадали, като са виждали на учебник такава грозна, вулгарна, порнографска, нали, в кавички, снимка. Тя е еротична, сега доколко е естетична тая еротична снимка, това е отделна работа. Там много приказки, глупави приказки се изприказваха, но ето пак поне го свързахме с темата. Това, което е корицата, е едно, и в случая това е социалното, личността и така нататък, а в случая имахме провокация към социалното, а истински значимото е душевността на човека, скритото, и никога човек не бива да се подвежда. Но има един такъв момент, и с това ще завърша. Тук, макар че се отклоних, мисля, че не е излишно. Нали, аз казах, че ние философите сме хора свободолюбиви и не сме педанти в никакъв случай. Така, тези важни моменти, които от тук нататък ще се постарая да ви разкрия, ще го започна с един такъв момент. Тези най-главни моменти, нали, бих извел следния. Тази така наречена личност, която скрива, разкрива и така нататък нещо, и тук всичко е под властта на индивида, нали, има един такъв момент. Човек от една страна трябва да се възползва от тази свобода. Той трябва да изяви себе си в своя истински блясък, онова, което е скрито в него. Но казахме, че той пък не е дължен всичко да изнесе на преден план, защото много е важно как то ще бъде възприето и как ще бъде изтълковано. За да не те възприемат като наивник и глупак, ти не можеш да се разкриеш изцяло и така нататък. И по тази причина, казахме, индивида решава какво да скрие, какво да разкрие и така нататък. Много хора на тази основа, виждате, тук са необходими умения, опит в общуването и така нататък. Много качества са необходими. Затова именно личността се ражда, тя не ни се дава по рождение. Тя се ражда в един доста по-късен етап, благодарение на всички наши такива несъзнавани, дори съзнавани усилия, които сме полагали, и също така въздействие от страна на възпитанието на родителите, на училището и прочее. И индивида се е опитвал като реакция на натиск, упражняван отвън, да съхрани себе си, да развие ценни свои качества, да ги прояви. Пък е много важно в каква среда е попаднал, защото е много възможно, нали, даден тип среда да не насърчава индивида в разкриването на неговите най-ценни качества. Напротив, да пречи за това нещо. В тази посока, в един много по-късен етап, се ражда една цялостна, развита, достойна и така нататък личност, за която ние фактически, ние самите сме творци на собствената си личност. Тя е наше постижение, тя е наша заслуга, тя е продукт на нашите творчески способности и така нататък. Личността се утвърждава в една тежка борба, съпротива спрямо натиска на социалното. Това социално, което иска да потисне личностно изявеното, стреми се да ни унифицира на основа на такива механизми като конформизъм и така нататък. И много личности, индивиди, много индивиди сами се поддават, а поддаването на такива неща означава обезличаване. И човек
трябва да намери съответно баланса. Виждате колко голямо изкуство се иска тук, много качества са необходими, човек много неща трябва да осмисли, въз основа на опита си да преосмисли и така нататък. Може би е имал, има навици да взема неверни решения, които не водят до добро в крайна сметка. Независимо от това, което той си е мислил преди, нали? Защото човек е, ние сме същества податливи на какви ли не илюзии, много голяма част от илюзиите сами си ги създаваме. Има и готови илюзии, които услужливо ни ги натрапват отвън, от страна на социума и така нататък. Та, в тази връзка, нали, човек се утвърждава в една борба за самосъхранение и самоизява на своя вътрешен потенциал, който в един момент вече става личностен потенциал, защото това, което е станало част от теб самия и което е неотнимаема част от твоя облик, от твоята същина, личностна същина, това нещо не може да бъде, нали, пренебрегвано. Другите трябва да се съобразяват с него и ти трябва да ги принудиш по някакъв начин да те приемат такъв какъвто си, с всичките различия и така нататък. Личност и различност, виждате, корена е един и същ. Това е моя любима теза още от младежките ми години. Това, че сме различни, е благодат. Това е чудесно. Точно на тази основа възниква и огромното богатство, огромното човешко своеобразие, нали, цялата тая, как да кажа, целият този свят от своеобразни, неповторими личности, които взаимно се допълват, взаимно са си необходими, взаимно се обогатяват, общувайки и така нататък. Това е, именно това и придава така очарованието във всички уния вълнения, трепети на човешкото съществуване, които са ни толкова необходими. Не трябва да ги преживеем в цялата им пълнота, да им се насладим, да се изличаме поуки от тях и така нататък. Още много мога да говоря, но трябва да прекъсвам. Ще се видим съвсем скоро.